crazy cause I'm speeding it like. Как какво става, пичове? Аз съм пичове G21 и искам да се извиня, че от много време нямаш клип просто през седмицата на заед, защото уча в спортното училище, прибирам се в 8 часа. Събота и неделя съм на село и нямам интернет. Обаче намерих сега да кача... Имам време сега да кача клип и ще е на Free Fire. На PUBG. Да, хора, отиваме насам. Не вижте какъв парашют имам на усмивка. Клипът ще е някъде към 5-10 минути. Хора, една кола мина покрай мен, както видяхте. И не ме видя. The fuck? Не обещавам, че ще има много клипове. Всичко ли са заеди хора? Хората оздава си мисля, че не го виждам. Да, хора, гледам повече да ги блъскам, за да умират, защото не съм един от най-добрите. Някой ме стреля, хора. Да се върнем на него да убием. Мисля ми за, че...
Да, хора, пак го убих по моя начин. Пак го убих по моя начин. Хора, този има доста добри оръжия. Опа, бъркох. Той има от първи левел. Хора, това е раница, нямаш ли явно? Няма. Хора, пак някой ме стреля. Така, сега довършвам играта, докато ми убият, че игра, защото просто трябва да обработвам клипа след това. Хора, знаете ли как ще ме зарадва и тук да има някой скрити само и тук? Хора, току-що чух кола и ми... Трябва да видя къде е минала. Обаче кола не виждам. Хора, много ме интересува това заглушител ли има. Май да, не съм много сигурен. Хора, клипа ще е най-много 10 минути. Защото, нали ви казвам, трябва да обработвам. Хора, вчера останах на второ място, като играх. О, хора, тук има джука. Мисля, се взема, защото... Моето кола вече е намирано. Хора, какво е това?
О, това като съм тук ми биде, Мичо. Хора от някъде ме стрелят. Хора, видях го. Да, хора, това ще е всичко за този клип. Надявам се да ви харесало. Ако е така, не забравяйте да се абонирате за мен и да харесате клип.